дели сега отиваме към морето. Ще видим Созопол по това време на годината как изглежда, но най-хубавото е, че ще видим там писателката Мария Лалева. Божила ще ни срещне с нея. Тя пише третия си самостоятелен роман там. Очаква се да излезе през есента. Сега ще видим видеото на Божила. Обичаш морето, лятото не е твоя сезон тук. През зимата и през късната есен и през ранната пролет. Това са сезоните на хората, които са влюбени в морето. Това си ми е любов, според мен, от преди тоя живот и ще го карам на следващите животи. Сигурно ще се позная с Созопол веднага. Това и ние идваме тук, на мястото, където в покоя на тишината тя пише «Живот скалите» и «Пасиансът на архангелите». Двете най-четени и същевременно най-коментирани книги у нас, които в последните години превърнаха Мария Лалева в истински литературен прецедент. Здравейте! Много ми е драго да те видя. И на мен. Не искаш много хора да виждаш и най-вече телевизионни екипи, обаче ние сме нахрани и дойдохме ти на гости. Е, вие ако не сте, кой да е нахрани? Кажи ми, Мария, за пореден път си в Созопол, едно твое много любимо място. То си е моето, заедно с Балчик няма друго любимо място на света. От колко време си тук? Близо месец вече. Много е странно да го видим Созопол толкова празен. Аз лично за първи път го виждам. Той е прекрасен. Той е прекрасен точно по това време. От ноември до април няма по-хубаво място в България. Голямата новина е всъщност третия роман, който всички чакаме с нетърпение. То и аз го чакам с нетърпение да си покажа, че е готов и натлив ми е, различен ми е. Тази година ще, ако някак си на пролет той стане по-сговорчив от мен и към мен, значи може и да е преди есента. Но още не мога да се ангажирам с дата, защото аз като обещая нещо и го правя. И затова много трудно обещавам. Може ли да издадем нещо? А с какво роман ще бъде различен от предходните два? Той е толкова различен от сега още, че аз направо не мога да се позная. В смисъл, че тук има много динамика, много герои. Съвсем не всички са българи. А исках да погледнем на нашата красива страна, през погледа на човек, който никога не е бил тук. Човек, който не изповядва християнството. Човек, който не познава нито енергиите, нито думите, нито манталитета на хората, които живеем на тази земя. Има много по-малко мистика. Има много повече социален елемент. Ще разсъждаваме за войната. И то не е войната като политическа или чисто социална форма, като последствия, като емоция, като това какво предизвиква се в един човек, как един герой може да се превърне в убиец, а един убиец в герой. Днес ти ще ни покажеш своите любими места тук в Созопол. И в същото време знам, че някои от твоите герои идват точно именно от тези места. Правда? Да, да, идвате. Точно си се появяват в миговете на тая самота и тишина. Има моменти, в които аз наистина не знам как да продължа или да направя някаква връзка. И отивам там, постоявам си, мълча си, пия си кафе. Ще ти покажа тия места. Ще видиш колко, дори само един такъв глорус, колко много помага. Аз имам любим
любими скали в стария град, имам си любими скали в новия град. И тук на Боруна, това е най-хубавото място. Всъщност пасианса на Архангелите започнах да го пиша точно тук в този район, бях на хотел. Обаче аз където и да съм в Созопол, ако не се отчита веднъж дневно тук, и не ни скали още малко по-надолу ще те заведа, които са най-моите. Те са още оттам всъщност тръгна идеята за живот в скалите, защото аз си поживях на една тераса точно в скалите. Тая връзка с морето, с скалите, с този вятър, с тая зима тук, това е абсолютна поезия. И си мисля, че колкото повече се настройваме да виждаме тия малки поетични мигове в нашите дни, толкова повече ще чуваме сърцето си, защото ние никакво внимание не му обръщаме. Живеем в едно менгем от информация, живеем в едни жестоки модели, в едни жестоки правила, гледаме как изглеждаме, как говорим, какво впечатление правим. Тук е мястото, в което наистина усещаш, че суетата е най-излишното нещо, което можеш да причиниш на себе си. Мария, ние с теб за 2 дни, даже по-малко от 24 часа, хванахме всички нюанси на времето, възможни. Ами ти го докара това време. Да, много си беше хубаво преди да дойде. Развалихме го малко. Развали време. Сега сме на съвсем други скали и признавам си, изобщо не знаех това място, че съществува. Това е много тайно място на Боруната. Не тайно, тайно научиха го вече. Обаче, ако има нещо, което си казвам моите скали, ето това са тук. Зад мене. Тук съм започнала началото на живот в скалите. Аз съм най-щастливия сирак на света. Дойде тук. И тогава се прообърна цялата книга и започнах да я пиша от първо лице единствено число. Иначе тук съм писала един сценарий, сега пиша втори сценарий, който пак съм го започнала в Созопол на живот в скалите сценария, но го довърших в Ахтопол. Живот в скалите ще се появи и на филм. Ами много се надявам да се появи. Това, което зависи от мен, е да направя сценария, да изберем местата, да намерихме вече режисьор. Имаме около 753 вариант на сценарий и мисля, че ще стигнем до 1435 вариант на сценарий. Когато стигне до снимки, Ахтопол са локациите, не знам. Сега чакаме режисьора да си каже тежката дума, може да иска и снимки и на други места, но всичко ще започне, може би, април-май, най-сериозната работа. Естествено, пари трябват за този филм, финансирането се търси по много канали и се надявам да завъртим камера октомври месец. Иван Владимиров е режисьора, той притежава изключителна чувствителност. Оказа се, че той е, може би, дори по-рисков играч от мене. И да видим в крайна сметка какво ще се получи. Има интерес от страна на инвеститори да им инвестират в един такъв филм, който няма да разглежда черната страна на нашата същност. Най-после се надявам да направим филм, който да дава надежда. Истината е, че аз много давна си мечтая за този филм. То аз си представях всъщност, че по-скоро ще правя филм «Живот в скалите», па то се получи книга. Аз съм убедена, че както и книгата, така и филма ще мине между Осадна и Расниго. Но това е много хубаво. Когато има крайни мнения за нещо, което се случва, книга, постановка, филм, това означава, че нещо се е случило. И не, 24 часа с нея никога не са достатъчни. Затова не отнемаме повече от покоя й, а си открадваме само малко от нейната тиха мъдрост, чакайки търпеливо всичко това, което се ражда тук, в нейния си личен храм и във всеки един диалог между скалите и морето, които тя толкова умело разчита. Човек не бива да насилва нищо в живота си, нито думите, нито хората. Най-вече не бива да насилва себе си. Защото няма значение какво очакват другите от тебе. Това са техни очаквания, това е техен проблем.
Най-важното е какво ти си поставил като задача пред тебе самия. Покоя е благослов. Тия миговете са свещени. А ние не си ги позволяваме, просто защото сме изградили свят, който ни позволява да живеем. Да живеем в покой, да живеем близо до природата, да общуваме с нея, да общува с другия не по телефона. Ей така, като тебе да седнем, ако имахме цялото време на света или поне още 3 часа, ние сигурно щяхме да си разказваме приказки. Защото това е живота. Той е една много красива приказка, която ние сме превърнали в хорор. Човека сам трябва да си е закон. И аз си го написах, той е закон. И от тук нататък съм вторачена единствено и само в красивото от скалите до човеците. Ира Тесен за моята душа е. Да. Е казал. Еми чакаме, значи, третата книга на Мария. Да. Чакаме, много е популярна, много да. Са интересни нейните творби, сред дамите особено. Така, харесвано. Да, каза, също, да, но жените особено много четат книгите. А, жените знам, че са повод, който движи икономиката и повод, е. Който кара мъжете да ходят на театър, на кино, съответно и да четат книги, колкото по-вероятно, когато на нощното чекавче има книга от женатите, също да я прочетеш. Аз съм чел и двете книги, Живот скалите и Пасиансът на архангелите. И конкретно първата ме хвана по време на развода ми и се осъществи точно магията на литературата. Човек, който не ме познава, просто някак се успя да бръкне на правилните места в душата ми и да ми помогне да разбира самия себе си малко по-добре. Браво. Поздравления, наистина тази трета книга има огромни очаквания. Мария Лалева, да. Не, че искаме да те притискаме, но цяла България чака с нас. Както има Венеция през зимата, така ще има Созопол през зимата. Да, сега, много хубаво, че тя се чувства по този начин там. Това сигурно помага при писането, когато е място, което е специално за теб, вълшебно, чувстваш се чудесно. Ми прати мен е гала. За мен Малдивите са много специално място. Аз там пиша много талантливо. Ти кога пиша нещо на Малдивите? Сънувах, че пиша на Малдивите. Че пишеш. Огромен тираж и пари летят. Ох, отказвам се днес.